И здравейте хора, в момента ще правим огън стои. Първо се опитаме да ще кажи сте плюс и минус. Сега батериите да ги оправя, че малко са добре. Къде ти тук? Хоп! Той се разтопи почти. Лухо бе, това стана горещо. Бях то скарал, бях то горещо. Сега ще се опитаме да запалим тази слама. Червено се почисти. Видите? Та еще има втора част. Чао!